It's going down for real. Здравейте хора, вече ще имаме нов график на канала. Всеки път, събота и неделя ще се качват видеа на Eurotrack Simulator 2. Ако искате да гледате повече, абонирайте се за канала. Вече имаме по-добро качество, по-добър звук. Предполагам, но ще видим. Така, здравейте хора, ето го звяра. Звяра е дошъл. Нека го отворим. В кутията има друга кутия. Ето го хора, звярат. И ето хора, в кутията ни посреща друга кутия. И нека отворим. Така и ето отворихме кутията и вътре ни посреща зарядното адаптера. Така. Нека да видим какво ни очаква друго. Ще го оставим настрани. И ето го за първи път пред вас. И ето го хора, най-после достигнахме до него. И нека да го отворим. И също така получавате тези книжки и зарядното. Общо взето е това. И нека да го включим, да видим дали работи. Не. Много отпечатъци събират. Интересно. И ето хора, включих го към зарядното. Нека да видим дали работи. Добре, добре. Да започнем с характеристиките на лаптопа. Нека почнем с екрана. 17 инчов екран, 1920 на 1080, 144 Hz, Intel Core i7, 12650, видеокарта Nvidia 4060, 16 ГБ DDR RAM 5. И общо взето това е хора, абонирайте се за канала за още видеа и скоро очаквайте много нови видеа.